Няма, къде той е? Папа, ти го няма. Торт. Ама, не искаш е цял матч. 1, 2, 3, Саурата! Ето го! Това ли е батко ти? Да, да. Кой номер е? А, Янис, кой номер е батко ти? Репада! Кой номер е батко ти? Да не ми се вижда главата да после... А, видал ли? Браво! Целият екран взема с тази голяма глава. Няма бе, само близки ягъл. Сетях се във вас. Ей, страничен е наш човек. Той с Черноморец, с нафта ни се види. Сега с морските отбори са това. Малко сте писани. Е, не те са с тези екипач. Не, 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 не. По-скоро тогава да ни бяха добре, а пък с локто пак имаше в началото. Браво, браво, браво. Браво, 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 кукета! Какъв е справа? Дали бери го... Давай на скор! Давай на скор! Давай на скор! Стига, че ще отдадам. Кърхом. Рано, рано. Ай, Ванко. Ай, Ванко! Ай, по друга часа! Няма. Чатка го! Браво е, Гоша! Мама! Мама си ни са... Бича! Браво, Жо! Само да ни умалеем първо ни. Да, да, да. Точно. Добра игра, ако мога да направя. Аз не това съм много. Също таки отбори, това се искам. Опазвам добре. Злато израстване. Да се запази това година. Скепа ли бях ще играя? Мина. Аре бе! И за мина. Да, да, и до година ще е пак по-трудничко. Ако се задържи по отбор, да се сработи, да се разиграе. Пускай, пускай на нас. Може на Ванка. Браво! Идеално.
банката да се бори там. Атака, ето спечели 20 минути. Не. Сега толкова ще му дай най. Да излезем от огъл. Той е един процес от това малък. Браво! Това е по-кобеш. По-асистенция! По-асистенция. Браво! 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 Добре, сме тук на таванса, пробвам. Където на чудеса. Здрасти. Айде оттам. Момчета! Аре, Гоше! Браво, Гоше! Браво! Айде, Асенка, пас! Добре. А така, мъжката! Натискай го! Браво, е! Браво, Наци, това е! Да не минава! И че са с два крака, да не са с повече. Малко повече. Послушай два крака. Преш, чакай! Браво! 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 Атака! Осмеличко! Браво! Сада! Авантажно. Аре, Ване, аре, Ване! Там ще го прехвърляш. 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 Браво, браво! Няма да е само проба. Карта, няма да е само проба. Я че се съберат хора. Тя пробата, нали, такава е. Да изпечеш нещо. Дюма ще купя шоколад после. Браво, давай, Ваня. Ако вкара още два. Вкара още два шоколада. Браво, Гоше. Браво. Ари Павче. Ари Павле. Браво. Бре, пази я. Ама нещо, браво, добре, добре. Ари, пази някой. За ушите.
ще ръпчете. Скарата! И вярно, там скарата е много опасно. Трябва да сложат покривче. Пресни, чуй, те ще са отборите. Бърни скарата. Димо. Татар! Он един мантер, че ти 18 корнера, реал само един. Ти си... Нас е, не го гони, не го гони, са мури. Се ядоса на това време. Защото от е там бела е част от там мури са за... После ще му напред извиждаш, пас няма да има смисъл. Да, тук е много закрин са. Ева, той че трябва да би, трябва, но не. Специално това вече ни. Да, да. Не беше него чуги да го... Ари, Ваньо, взимаше! Ари, Ваньо, дали му едно рамо. Браво! Ай, живее, взимаше! Оп! Клавна го! Няма нищо, няма нищо! Ох, мини, браво! Това беше важно, но не се. Насе, остея не го гони, бе. Насе. Ще се умори. Ще умори, бе. Той ги пресира много, бе. Тук беше. Не се смених. Добре, идеално. Сей те, бе. Нищо, браво, браво, браво. Много бягане, ще се уморят. Да, ще се умори. Не трябва да не се подвижат по... Чуле. Как е от трибун? Странно ли? По-скучно, да. Ай сам аз, сега трябва да го... Ще го изтеглят. Димаш! Брое! Как да ни излезе? Той играе отвън с ние. Преско, спокойно, спокойно, преско, спокойно. Дай на нас. Браво, че. Да, само народна топка си играл в училище. Добре, добре. Там мята ли. И няма да ще играем играта. Няма. Залягаш такова. Тръпваш за това. Много игри имаш, ако бъде. Цели шо е. Тум, тум. Да. Направо цяло по-посисия. Да се оголя. Браво е! Вънка беше! Вънка! Кой е на линията там? Днеска само елитни съди, а? А, бега! Бажан матча, първия с последния. Ей, не сме последния. Ей, те не обиждах. Излезнахме от дънто.
то... Още шот не пил му там. Ей, това ще бая мачка. Давай, давай, давай. Ари, предлагайте се, бе. Тук трябваше на Асен. Добре ги, добре ги мина тук, двама е една опасна, Асен и пак продължи да бягаш. Като се погледа и край. Това беше полуподанче. Айде, няма нищо, е много добре. Прес за тебе, прес. Давай, давай. Диме, дигна си главата и погледна. И беше удар това, не беше центриран. Ай, Ванка. Давай,
Здраво, бе. Чирпчет. Браво, Тони! Последния момент. Ще пуска свободно, толкова той ще им е върне. Сега ще ви сгъсти пак. Боже, върни, има. Браво, Павле! Браво! Браво, Джеки! Браво, чакай! Ай, Ваньо! Стоп, Джо! Браво, Диме! Браво, че там преминаха на. Thank you.
Ванката, Ванката. Ванката. О! Аре, Милене! Бражо! Браво! Аре, спирай, че, Милене! Какво ти е? Е, малка! Е, съдяваш и изделиш мачо! Бери се правилно! Как няма кой зерниш, ти ги спириш! Няма си го изтърваш, вече! Две, три положения не ги спири ги, бе! Бери си фал първо! Първи, фал първи път, ти смеш да ги издераш, мишка! Димо! Го! Димо! Връщай се! Връщай се, Димо! Айде да реди се, обърни се! На сене! Ми! Димо, дърпа ли фал, не го свириш и тук се е доста да скара деца за тебе! Спи правилно! Правилно говори! Давай. Имат бързи крила и разкъсват. Давай!
всичко е изчислено. Панка, ти си? И поне към вас говоря. Няма нещо, айде, играй! Насети. Ага. Стоим някак си да се движим. Чакаме топката и когато. Я се получава извиждащия пас. Те не спопиват и момчета, постоянно влизат яко. Излезла, давай, Ванка! Вкарвай вътре! Аре. Браво, Жо! Пак. Пак, Жо! Добре. Давай, Ванка! Ти си... Ага, подробно.
Браво, господин. Еми да, като ви са. Да му чупи крака, бе. Бах, тук даже не е подлага на проси и бах, че удара. Той е направена война, тръгна той. Ей, ще го изкърти. Откачи крака. Трябва и фамилиите, то ще... Трябва и фамилиите, викам, че... Само прави шпагат, пък не върши. Хопи! Аре, Павле! Лего! Старва го вече. Аре, аре! Ама не, то там може, ама. А, добре, може да разкъде. Да. Може да. Затворяхме тук, браво. Мина, аре, ванка! И пак не е. Него, него, него! Ванга, гони, гони! Браво. Аре, Асене. Пробай! Браво, браво, нещо! Браво, Асене, браво. Първи е по-тошко. Нещо, браво. Той е висоли. Браво, браво. Айде, Митко! Айде, Митко!
Сви се. Свърши. Няма да излезе. Този цар много пиша ходи. Само на специални места. И виж толкова вода съм ти знал да ни забори гръблото. И виж, пазах ти място, байташе. Е, комуш, мой човек си. Като се ожениш, ще изикам на сватбата. Ти няма да искам. А? Наближава? А, да. Другата по-другата седмица. Да се стопне времето. Сигурно го заболя нещо. Где, нали, но не влиза ни. Виста, чай! Защото мога дисате. Стоят и гледат. Топката е минава там. Добре. Ай, Митко! Ай, Митачи! Yeah.
Где Иванки? Миткова! Да е по-вода ни бързат. Защото той е само Митко. Какво ще направи напред? Кажи, какво стане? Еми ли? Еми ли? Много хубаво, гръцко. Ама так и си. Я си. Вода си дам, ако искаш. Митко, давай, давай, давай. Аре, аре, Василев, давай. Ти. Чакай, смяна. Павел.
Анка! Добре. Държи топка так, за помог да му да куш напред. Най-много да... Митко, тръгни към. Абе, Миткел! Добре, добре. Извлечи максимум. А сега малко по-сериозно. Ама. Метал, това ситуация.
Hadi bak. İyi. Kısa da bak yapmak lazım. Pas. Василевти, влизай му срамо. Василев трябва да го изнесе тук срамо. Ще дривам, да? Браво, еми так! Ей, това е! Браво! Браво на вратаря! Един човек да направи един удар. Свестен.
Варто падни. Вратар вътре. Ванка, давай! Браве, Тони! Айде, Стели, взимаш я! Браво! Добре, идеално. Айде, Марто! Айде, Марто! Дълга малко. Браво, Марти! Ари, Ванка. Ванка. И той ще каже, че намали. Давай, газове. Мезо да се засили един шпагат да се метне. Давай, жушката си. Добре. Така. Така ли да? Браво, Маса! Нещо, нещо!
Проводил адка. Она седая на ванката. Връщаш на заря. Не, мисля, че не. Що го спа без стопка, ей? Ти видя ли как горит, бе? Видя го, бе! Видя, бе! Що ми кажа, бе? Що викам, видя ли как горит, бе? Без стопка. Колко ми говорите да играете си, бе? Играете си нормално, бе? Декар. Решите. Искат да го изморят малко 19-ката, да побега. Ай, пас пак напред. А не, та бе, та да направо двата зала са така. Ще го затвориха вече така. Ай, Марто. Ай, Марти! Ма не, да ма ядоша. Дето казвам, чао, нито нищо. Добре, добре, добре. Браво. Браво, браво. Можеш тук да стане нещо. Пак не може да се нагласят за удар. Лев и два, ей бяга бавничка. Браво!
Да, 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 Ай, Иванка. Ай, мина! Аре, карамел! Ай, го плазим! Натиснете го... А, така... Аре, едно почна вълче. Тук не е опит.
Аре. Аре. Аре, Василев. Аре пас тука. Дай на Габи. Дай на скота топка. Той му стои тук Габи, а чака топката чисто сам той не може да. Що? Добре, айди. Ай Марто, давай. Марто, ай Марто. Марто, я с